Младите хора не са склонни да си прощават минали грешки и това ограбва психичното им здраве. Според проучване, проведено сред младежи, хора на средна възраст и възрастни хора, онези, които не умеят да си прощават, изпитват по-тежък дискомфорт, тъга, нервност, безпокойство, отчаяние и усещане за безполезност от онези, които умеят. И най-вече по-младите, под и около 45 години, при тях рискът е по-голям. Това е факт, но има надежда. По-възрастните се справят по-добре с прощаването на себе си. Изглежда с напредването на възрастта се научаваме да приемаме грешките си. Упражняването в прошка към себе си може да започне на всяка възраст. Родителите могат да помагат дори на най-малките, като ги оставят да се провалят. Така ще преживеят по-малко стрес в бъдеще. Простете си и живейте по-щастливо.